Здравейте, казвам се Кирил Йолев и започвам серия от видеоуроци за Joomla, една от най-популярните системи за управление на съдържание. В тях ще научите как да инсталирате системата, да я настройвате, както и да управлявате съдържанието, модулите и прочее. Видеята са подходящи както за начинащи, така и за напреднали IT ентусиасти, защото човек винаги може да научи нещо ново. Обещавам да не влизам в тежка терминология. Все пак, по-нататък ще има и видеа с техническа насоченост, в които ще говоря за компресиране, кеширане, бази данни, мултисайтове, оптимизация и много други. И така, ще се види в първия урок.